Здравейте, аз съм Румен и това е EcoEco. Това е навеса ми за коли, на който вместо покрив сложих 18 фотоволтаични панела с мощност 8 кВт. Като приспадна цената за 36 квадрата покрив, инсталацията излезе около 6000 евро, заедно с хибриден инвертор и монтаж. В средата на декември, плътна облачност, а те произвеждат над 1 кВт на час. Наклона е само 11 градуса, но пък са насочени на юг и загубата на капацитет е под 10% годишно. Могат да произвеждат по 8 МВт часа и да се изплатят за 6-7 години, но за сега използвам капацитета им наполовина, защото не консумирам толкова енергия през деня, дори и с зареждането на електричката. На пролет ще сложа 14 кВт часа LFP батерии, което ще повиши КПД-то на инсталацията до 80%. И при идващите пазарни цени на тока, инвестицията ще се изплати за под 10 години. Освен това ще служат и като UPS на цялата къща, спасявайки ме от прекъсванията на тока. Хем екологично, хем икономично.